Какво за теб значи да си здрав до последния си ден? Значи ли това да бягаш 100 метра с препятствия на 90 години? Ти си окей за твоята възраст. Това ми казват много хора. За твоята възраст си много добре. Добре, ама аз искам да съм по-добре. Дайте ми нещо, с което да се сравнявам. И беше свързано с характерна особеност на едната ми клапа, която пропуска малко кръв, когато сърцето ми работи. Това е интимата, вътрешния слой на кръвоносните съдове, където две тия черти, които вие можете да си подобрите физическата издръжливост. Питър Атия казва, така има 4 неща, от които хората умират. голяма част от заболяванията се протичат точно така. В началните стадии те нямат никакви оплаквания. Ти, ако искаш да си жив, ти трябва да си сигурен, че ги държиш под око тези клоните. Къде се намират? Този филм, може би, ще се казва "Пари на вятъра", защото искам да отида и да ми кажат, в момента ти няма нищо и си окей. Искам да и с кеф да дам едни пари, хвърли на вятъра,